Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Ние се намираме на територията на магазин Витамин World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самия мен. Днес ще ви запозная с най-мощния по-настоящем предтренировъчен продукт. Предишното име на този продукт беше детонатор. И той е създаден да превъзхожда всички предтренировъчни продукти, създадени до този момент. Сегашният продукт, който ще ви представя, е с още по-мощен състав от детонатор. Работи по-бързо, по-дълго и е толкова мощен, че хора, употребявали всякакви предтренировъчни продукти, твърдят, че това, което дава плутоний на фирмата Peak, е ненадминато до този момент от всичко, което се предлага на пазара като предтренировъчни продукти. Мощта на плутони се състои от 9 синергични матрици, които работят на етапи след приемането на плутони. Първата матрица се нарича TNT детонатор. Тя съдържа всички възможни форми на еларгинина, както и цитрулин малат, осигуряващи голямо съдоразширяване, така наречен азотен оксид, и голям приток на кръв към работещия мускул. Съдържа крея атомна бомба, втората матрица, трудно за произнасяне, но много точно наименование според мен. Съдържа 15 активни креатина, 15 доказано активни креатина. Повярвайте ми, специалистите от фирмата Peak биха поставили и 16 вид креатин, ако бяха сигурни, че ще работи добре. Нано атоминизиран комплекс. Той е съставен от специално обработени верижно разклонени аминокиселини, които снабдяват с кръвта с огромни количества верижно разклонени аминокиселини без абсолютно никакви загуби през стомашно-чревния тракт. Хайде още малко да погледнете плутони на фирмата Peak. Енергийно-шокова вълна е следващия комплекс. Той се състои от почти всички известни енергийни източници, познати на атлетите. Кофеин, разбира се, гуарана, тирозин, микронизиран тирозин, екстракт от бяла върба, екстракт от пипер и други, които няма да споменаваме в този момент, защото надали ще предизвикат толкова огромен интерес в нашата аудитория. Факт е, че когато енергийният комплекс започне да работи, няма сила на този свят да ви изкара от залата. Термогеничен комплекс, който подпомага енергията, съответно поддържа обмяната на веществата по-бърза за още по-мощна тренировка. Съставен от няколко форми алкарнитин, две форми на тирозина, също холин и нозитол. Както знаете, нозитола поддържа нивата на аденозин трифосфата по-високи и е невероятен протектор на сърцето. Анаболно хормонална матрица, съставена от вещества, които повишават нивата на тестостерона, съответно потискат естрогеновите, потискат така наречене ензим ароматаза и по този начин поддържат високи нива на тестостерона за по-голямо усвояване на
вирусно разколените аминокиселини, биотечния състав въобще и разбира се за по-голяма сила и издържливост. Радикален разрушител е следващия бласт в 9-компонентната матрица на плутония, на този плутоний. Съдържа вещества, които бързо изкарват свободните радикали от клетките, които са натрупали от тежката физическа работа, която извършвате. Повярвайте ми, употребявайки плутони, ще извършвате, ще направите една наистина тежка тренировка и вашето тяло наистина ще има нужда от този комплекс, защото свободните радикали са са вещества, които увреждат клетките. Те живеят в клетката няколко милисекунди, но пораженията, които носят, са огромни. По този начин, вие знаете, настъпва старението. Активатор на възстановяването. Може би този комплекс, от вещества, щеше да бъде, трябваше да го сложим на по-челни позиции. Активатора на възстановяването е комплекс от вещества, който е сложен, за да послужи да възстанови тялото, докато тренирате за следващата тренировка, която ви предстои. Наистина невероятно звучи, но е така. Значи, възстановяващия комплекс създава условия да възстановите изключително бързо, за да може да тренирате следващия път точно толкова здраво, колкото и по-настоящем. И накрая електролитен комплекс, който играе ролята на транспортен материал на всички тези вещества, които споменахме. Освен това, зарежда тялото с електролити, които са изразходени, изхвърлени с пота. Как се употребява плутоний? Една доза, една лъжица, която е заложена в кутията, 15-30 минути преди спорт, с две от приложените капсули. Внимание, внимание, внимание! Когато си закупите плутони, разбира се, на невероятна цена от изгоримазлините.com или fatburner.bg, когато си закупите плутони на невероятна цена от нашите сайтове, или ако решите, заповядайте в магазина при мен, за да може да си поговорим, ще ми бъде изключително приятно. Разбира се, проверявайте вашия толеранс. Половин доза, да видите дали вашето тяло ще откликне правилно на тази невероятна матрица. Та значи, една лъжица с две от приложените капсули половин час преди спорт. И след това, повярвайте ми, ще направите най-зашеметяващата тренировка и ще подложите вашето тяло на разкъсващо натоварване, без много-много да ви притеснява това. Пробвайте плутони на фирмата Peak. Това беше от мен. Благодаря за вниманието.